Бяхме стигнали до университетите. Не искам да отделям твърде много време на тая час. Последната причина. Вие сега сте на един подготвителен курс за един приемен изпит. Като мини приемния изпит, тогава ще направим специално обяснение за университетската част. Тогава ще поканим представители на тези университети, с които работим. И те ще ви разкажат, ще ви отговорят на всички въпроси. Защото за някои въпроси и аз не съм напълно компетентен. Примерно, аз сега съм учил 2 години в техническия, ще ми признаете ли някой изпит? Ами, не знам, сигурно зависи от изпита. Нали? Аз не мога да твърдя какво те ще ви признаят. Аз мога да ви кажа, аз какво ще ви признаят. Ако сте учили програмиране в техническия, няма да ви го признаят. Ако сте учили програмиране в Телерик академията, може да се договорим. Зависи каква е оценката, кой ви изпитва и т.н. Така че, за университетите партньори, отново обяснявам, това между другото беше паролата за Wireless-а, на който му трябва. Така, по отношение на университетите, ние работим с няколко университета. Падна ми интернета, не? Какво му направихте, бе? Какво ми направихте на интернет? Между другото, има Windows 8 има проблем с мрежовите карти и понякога изисква просто Disable и Enable. И това е само на Windows 8 и мисля, че само с моя лаптоп. Дайте видим дали е това. Ако не е това, ми не е това. Добре, нямаме интернет, без да ви показвам. Това е... Имаме си човек, който това ще го прави. Какви са варианти в университетите партньори? В момента имаме един подписан договор и 4-5 университета в преговори. С някои от тях е много силно вероятно скоро да имаме договори. Но очакваме да имаме бакалавърски програми по софтуерно инженерство, компютърни науки, нещо в тая посока и професионален бакалавър в областта на икономическите дисциплини, по-конкретно IT предприемачество. В момента имаме подписан договор с MTM колеж, един така от водещи частни университети за икономически специалности и там целта е да станете предприемачи, т.е. хора, които имат собствена фирма, IT бизнес, някак. Може да е аутсорсинг, брат ви живее в Лондон и ви пуска проекти от техни клиенти, пък вие тук си правите екипчета и ги пишете, примерно, или може да направите поредния Skype или Facebook или нещо по-яко, което завзема света. Това е накратко предприемачество и да стартираш собствено начинание и да го направиш успешно. Там ще се учат всякакви неща, може би не всичките ще ви харесат, може би ще има макроекономика, може да има продуктов менеджмент, може да има иновации в примерно продуктови иновации, може да има примерно счетоводство, но са все неща, които ако имате собствен бизнес ще ви трябва, защото вие не правите ДДС-то, ама трябва да знаете какво е ДДС и как работи счетоводната система и как да използвате малко по-ловко. Трябва да съм така меко казвам. Нека да оставим след приемния изпит. Ще направим пак информационен ден, но този път за университетите, които ще дойдат, ще дойде техния ректор или там декан или който е техен представител да ви разкаже повече. Те даже и ще се надпреварват. Както фирмите ще се надпреварват за по-добрите от вас, защото всички фирми ще искат първия в класирането с най-новото точки да го вземат, нали? И ще се надцакват за него. Както всички искат там най-добрия футболист и отборите се надцакват за него. Така ще и при вас. Така ще бъде и за университети. Всички университети ще искат да учат при вас и ще дойдат тук да ви дават брошури, да ви зарибяват, да ви представят, да ви разказват, да ги питате въпроси и така нататък. Това ще се случи някъде в края на април, когато вече ви ще предстои да станете студенти, като може би трябва да правите разлика между студенти в софтуни. Това реално не е студент спрямо българското законодателство, това е учащ, даже курсисти, по-добре да го наричаме, и студент според българското законодателство. Тук
Към участието възникнаха няколко въпроса. Единият беше, може ли ученик да учи? Отговорът е да, силно препоръчително е да започнете от ученици и да не си губите времето. Да чакате, да станете сега студенти, да те първа да започнете да мислите аз какво ще работя, бре в глада, колко лоша работа е, защо пак ям филия с хляб и съм гладен. Ами, ако сте мислили на време, няма да сте гладни. Аз работя много преди да стана студент и много преди да стана студент изкарах повече пари от родителите си, нали? Защото те си бяха бедно провинциално семейство. А пък в софтуерната индустрия се заплаща много по-добре. Та, хубаво е човек да започне много по-рано, много преди да стане студент, да започне да се занимава с това нещо. Какво може да направите ми? В 8 клас вземате 2 курса, в 9 още 2, първия срок на 10 вземате 2 курса, втория срок вземате още 4, да кажем. И така, докато завършите, вие вече имате професия, имате работа, фирмите се надпреварват за вас, но сте от добрите и теглите една майна, отивате в Microsoft. Ако не въкефят нашите, или си избирате една фирма и се пазарите. Но това е в добрия сценарий. В лошия сценарий чакате да станете студенти, мислите си, че някой трябва да се погрижи за вас. Нали? Той е социализма, те да научи. Те трябва ми да дадат работа. Те трябва ми да дадат образование. Партията трябва да ме уреди. Аз трябва да имам връзките, да имам хубава работа. Минаха тия периоди. Минаха периодите на другарите. Значи тя каза другари. Няма такова нещо. Сега бъдещето е във вашите ръце. Ако сте сериозни, ако бачкате, ако учите, ако можете, ако знаете, което всъщност е бачкане, защото бачкаш, решаваш задачи, правиш проекти, стараеш се, стоиш по 15 часа на компютъра и почваш да можеш и да отговаряш на ония изисквания от обявите за работа, дето гледахме преди малко, тогава ще имате работа, ще имате пари в джоба, ще имате професия, ще имате бъдеще и целият свят е отворен за вас. Един човек с хубаво образование като нашето и с 2-3 години стаж, след това може да работи където си иска по света. Навсяка решила за тя да знаете език. Не? Така, стига толкова за университетите партньори. Още малко информация. Кога започваме? Вече започнахме. Тия, които са записани за тая седмица, от тая седмица почват да идват. Например, ако сте записали за сряда и събота, идвате от сряда и сряда и идните. Нали? От утре. Ако сте записали за събота и неделя, да кажем, идвате събота и неделя и това всяка седмица. Имаше въпрос защо избрахме първите две дати. Не, това не са първите две дати. Това са всяка седмица. Тоест, ако сте избрали сряда от 2, означава тая седмица сряда от 2 и другата, пак и така, докато свърши този семестър, това ниво нулево. Така, първият приемен изпит е всъщност финалния изпит на курса C-Sharp Basics. Може да го държите не само с езика C-Sharp, това е направено за външните колеги, които вече са програмисти и идват само за диплома. Ще има такива, аз лично имам 20 на приятели, които се записаха, даже и ще преподават тук, защото са страшно добри девелопери, някои от тях са технически директори и шефове на 150 човека, но няма диплома за висше, защото са тегли една майна на диференциалните уравнения. Още във втори курс и са станали хора, а не математици. Или там някакви не висшисти, айде. В смисъл математиците също са хора, просто непризнаването, че света е технология, а не математика, вече е дефект. Който всъщност вместо тия професори ще се научат да програмират и да си усъвременят знанията и да направят диференциалните уравнения чрез програма, чрез софтуер, чрез съвременни пакети и т.н. Те се живеят в 60-та година, обясняват колко е велика математиката и така. Аз и аз обяснявам колко е велико програмирането, но хората, които идват при нас, след това бачкат за от 1000 лева нагоре. Нали? Смисъл, ако искате, следвайте тях, ако искате, следвайте мен, ако искате, намерете си друг път. Свободни сте, ние не практикуваме робовладелство. Там. Това следва май месец, започват обучението. Там имате възможността да учите само при нас за професия и работа. Ако се справите добре, ще имате работа. Общо взето, пълшеството. Имате възможността да учите при нас и паралелно с това да запишете в някои от нашите университети партньори, като те първите две години няма закачат за техните неща,
а само третата или евентуално третата плюс четвърта, зависи от специалност, от такива неща. Имате и възможността да се пробвате онлайн, т.е. ако вече се знаете материала, примерно сте програмисти от 10 години, не знам дали има такива в залата, които идват за диплома, тогава само на изпитите ще идвате, но все пак трябва да се запишете. Нали? Както ако искаш да завършиш УНСС, дори да ги знаеш нещата, трябва все пак да имаш студентска книжка, да си студент, да си дал там таксите, да отидеш на изпита, да си изкараш оценката. Имаш ли въпрос, че там? Така, въпросът е, може ли да се явя директно на приемен изпит, без да съм се записал на ниво 0? Ако се появят такива хора, а такива ще има много, ние просто ще ги помолим да си пуснат кандидатската форма, която ще е отворена до деня на изпита, до няколко дни преди изпита, и реално те ще запишат този курс C# Basic в онлайн форма безплатно. Тоест, ако искаш да се явиш на изпит, трябва да си записал курса. В смисъл, такъв не е процесът чисто организационно. Но може, т.е. може без да се карва C# Basics, 3 дни преди изпита или там къвто, някакъв срок ще има, нали, защото ние трябва да знаем 3 дни преди изпита колко места ни трябва в залата, нали, няма да е баш съвсем до последната минута, но кратки отговор е да, може. Ако вие знаете програмирането, виждам тук колеги, които завършиха от Телери, които ги знаем, че знаят програмирането, аз лично съм им преподавал много време, на тях първо ще им признаем някои изпити, защото те съвпадат, ама няма как да им признаем PHP, когато не са го учили, нали? Ще трябва да се го вземат. И второ, на тях ще им дадем възможност да изкарат по-улекотено, да идват само на изпити, няма ги тормозим за домашни и т.н. Те ще загубят някакви точки от домашни, обаче нали са добри на изпита и го знаят, че ще компенсират с изпит. За да работи тази система, ние казваме така. Ако ти изкараш много висок резултат на изпит, независимо дали си правил домашни и подобни неща, независимо дали си присъствал, ние ти признаваме отлична оценка по този курс. Един вид, ако ти знаеш материята и блеснеш на изпита, не те занимаваме с домашни. Ако обаче си средна ръка, така, по успех, по-добре си пиши домашните, защото ще вземеш още точка. Ако се бориш за стипендии, трябва да си присъствено и да се бориш за всяка точка и от домашни, и от присъствие, от всичко, защото стипендиите ги даваме не само на хора, които знаят и могат, а хора, които са старателни, така всеотдайни на това обучение, защото ние само за тях може да обещаем, че след това ще са добри служители. Човек, който е цял ден тук и яко бачка, труди се, виждаме го, помага с всякакви неща и му даваме точки за това нещо, после ще е и добър служител, при положение, че знае материал, нали, и е доказал и на изпитите, че е добър. Така че, гледаме да има възможност за всички. Понеже имаше много хора, които учат и работят, ме питаха до кое ниво може да работи паралелно. Ами много хубав въпрос и много добре, че се сетите да питате. Общо взето нулевото и първото ниво, работейки, отделяйки така съботите и неделите, да кажем вечерно време по-малко, ако не сте напълно начинаещи, не сващате много бавно, бихме могли да ги вземете. В един момент нататък ви сами ще усетите, че почва да става трудно да не стига времето и тогава вече ще прецените, окей, това сериозно ли искам да се занимавам, нали, изглежда, че се справим, я да си зарежа работа или да си взема отпуска или да мина на половин ден и да си изкарам университета или пък я ще го карам на по-бавно темпо, ще повтарям някои нива, нали, за да мога да се взема всички изпити. Вие се решавате. Не ви съветвам, който работи да напуска работа, защото ще ходи в университета. Това е, нали, се едно да се зарееш старото гадже, защото ще ходиш на купон с 30 балерини. Ами, може да не ти вържат, нали? Сега, не съзнах. По-добре, дръж си работата, започни, вижда ли ти се отдава, вижда ли ти харесва, вижда ли наистина не ти стига времето, както аз разказвам, че ще стане. И тогава прецени, аз ще напускаме, ще взема отпуска, шефа може да е голям пич, да кае пич, даже ще платя да го завърши, защото ти ще назнача след това на друго място в моята фирма. Нали? Варианти всякакви има и моят съвет е, не дейте да си прецапвате това, което имате, защото тук някой ви обещава нещо. Нали? Аз ви обещавам, че ще положим старания да ви научим. Ама вие ако не се седнете на задника да решаете задача, няма да стане. И ще ви дадем обучение, но дали ще се научите, не знам. Аз съм учил диференциални уравнения, но не съм научил диференциални уравнения. Тук има въпрос. Ако искам да се
за 8 месеца вместо за 4. Трябва ли да го платим два пъти и можем ли предварително да заявим, че искаме да го изкараме за 8 месеца присъствие? Да, въпросът е, следния сценарий искаме, предварително знаем, че нямаме време, искаме едно ниво да го вземем за 8 месеца, а не стандартно за 4. А колко пъти трябва да платим? Значи, моята препоръка е да си го изкарате първия път присъствено и да се опитате да вземете максимален брой изпити. От, нали, карате, сега PHP-то отдавам, мисля, ще го взема, JavaScript-а ще го оставя за после. И от два курса вземете един. Така. Втория път, заради това, че се явявате все пак по няколко пъти на изпити и ни подготвяме задачи, проверяваме ви ги, отделяме ви място в залите и т.н., ангажираме хора с това нещо, затова втория път ние ще ви искаме една онлайн такса, това е най-добрият вариант, която е там 150 лева за 4 месеца, колко се пада по половината, по 30 и няколко лева на месец. Така, може ли и двата пъти присъствено, ами ако искате да сте и двата пъти 8 месеца присъствено, вие заемате всъщност място за двама души, нали? Така че ще трябва да платите двойно. Така е моята логика и така е логично. Тоест, идеята е, че не се опитвам да се измисля някакви таксички, това, че някой ти проверява изпита, това, че някой ти отделя време, нали, за проекти, примерно защити и подобни, нали, и това, че ние плащаме, нали, за зали и т.н. и за лектори, за заплати, опитваме се да го избиваме. Искаме се да е безплатно, както беше, нали, в Телерик академията, само че в Телерик наливаше цифри, които наближаваха 7 цифрено число в този проект. Някой в момента, някъде трябва да... Така че не можем да е безплатно. Това, което можем да направим е за отличниците да е фри, което е яко. И това, което фирмите ще дадат, че те също ще избрадат някакви хора и ще е фри за тях. Там е въпрос. Въпросът е дали ще има почивки между нивата. Краткият отговор е не. Дългият отговор е лятото ще въпуснем на море за няколко дена със сигурност. Но истината е, че много бързаме. Причината да бързаме е, че от една страна технологиите много вървят, от друга страна ни плащаме и август месец заплата, за съжаление. И не може да се позволим да почиваме август месец. Така че ще е интензивно, почти без почивки между семестрите, но ще има между курсовете, защото един семестър е няколко курса. Когато ти мини изпита по JavaScript, дето се вика 2-3 дена може и да се чупиш на някъде. Еми, какво толкова? Нали, следващия изпит след 3 седмици или след месец. Нали? Абе, истината е, хора сме знаели, като дойде изпита, се стягаме и учим. Нали така? Като е далеко изпита, опа, чавичката или там. Морето, женичките и кой какво го влече. Пак има въпрос там. Съобразяваме ли с празници е въпроса, до някъде да, сега на Коледа няма да имаме лекции, обещавам ви, но може предния ден да се случи. Старайте се да не прекаляваме, но някои път случи би в празнични дни, защото като не ни паса времето, много е трудно, защото ние на 4 месеца сме обещали много приеми. Ако вие не свършите и не освободите залите за 4 месеца, аз някъде сложа следващите. И с вас съм притиснат да просто да си влезе в график. По принцип, има го на едно място, тая учебната програма малко по така задълбочено дадена, само че това е в тук. Иска да я покажа, тя е малко дребничка, че всъщност един курс, айде да вземем примерно Java Basics, то е всичко на всичко 4 пъти, защото същия учебен материал от C-Sharp Basic го учим в нов учебен материал и плюс изпит, плюс teamwork и това е дадено за 3 седмици по 2 пъти. 3 седмици по 2 пъти са 6 учебни занятия. Това е 4 пъти учебни занятия, единия път ще бъде изпит и единия път ще е защита на teamwork проекти.
и ще имате и teamwork да направите. Тоест, вие 3 седмици учите Java и нищо друго. Нямате нищо друго, обаче за 3 седмици трябва да научите тази Java, да направите един проект, примерно, да кажем, някаква игричка или някакъв софтуер на Java, просича, и да се явите и на изпит. Ако не го вземете, сега още не сме решили, може би от тия четирите, примерно, ако един не го вземете или сте на ръба, може да го пуснем напред, нали, някакви такива оговорки. Още не сме решили, защото нямаме предишен опит на базата, на който да решим. Знаете, в традиционните университети, да, там да запишеш отсловно, да трупаш изпити, ние ще го избягваме. Причината за това нещо е, че ако не вземете някой ключов предмет от сорта на нулево ниво, вие следващите няма може да ги вземете. В смисъл, ви като не са научите да програмирате, аз като ви дам да програмирате по-сложни неща от предния път, няма да можете. От друга страна, ако не вземете, да кажем, PHP курса и после тръгнете в посока мобилно програмиране, може и да не е проблем. Нали? Прескочил си PHP-то, пък се занимаваш с Android. Голяма работа. Окей. Okay. Тоест има някои, така че ще правим и някакви компромиси. Но това иска да ви покажа, че ето това нещо е по план 10 пъти. 10 пъти са си 10 пъти по 4 часа, където 1-2 часа е лекция, след това има упражнения, пише се и много домашни. Тоест, това са 10 пъти по няколко задачки. Може да са по-малко и по-сложни или приема много задачки, мънички. Изпита обикновено има и подготовка за изпит плюс изпит, т.е. 11 пъти плюс изпит, а тимворка се прави по междувременно. Ние ви го даваме 2 седмици по-рано и трябва да направите публична защита тук в залата в даден момент и да го оценим като отбор. Точките се разделят, затова ще ви бъде обяснено много подробно по-нататък. И сме дали всъщност 6 седмици по 2 пъти, 12 пъти, общо взето бая на зорша. Единия път ще изпита, единия път ще е тимворка. Подготовка за изпит, ами може би ще направим някакво извънредно. Тоест, едната седмица ще има още едно занятие. Така, някой път обаче са ето 5 пъти плюс изпит плюс тимор, значи тук ще има и подготовка 8. Някой път е смятано, ето тук е 8 пъти плюс проект, 16 седмици по половин път, средно през седмица ще бъде, но за някои изпити е смятано с малко резерв. Някъде ето 4 по 3. Абе, общо взето е на ръба на възможното. 3 седмици по 3 пъти са 9. И тук е 7 пъти плюс изпит плюс тимворк. Общо взето ще е... Почти не остава време между това. Но пък гледайте сега. Почвате... Тук имате 5 седмици, нали? Почвате този курс, имате 5 седмици. Сега и се чупи някой 3 дена и да добави и събота и неделя. Примерно. Остана 5 дена, да кажем. Или там да си направи програмата, чак толкова няма да изтърве. Ще навакса с домашни, нали, изпита ще е някъде към края, тимворка ще е някъде към края на тия 5 седмици. Нали, ако едната, първата се чупи, не е някакъв голям проблем. Мисълта ми е, нали, ще става въпрос за отпуските и може ли да отидем на море, ами в някои моменти да, в някои моменти не. Например, неподходящи моменти за море са, когато ви е изпит. Сега обикновено ще има по няколко дати, т.е. няколко групи, защото като сте 1000 човека, ние трябва да направим 5 групи по 200, нали? Няма как ги направим по-малко. Ако сте обаче по-малко, ще има по-малко избор. Може да се случи така, че ва няма, ами сори. Ние не можем да ви направим индивидуален изпит само за вас. Причината е не, че не искаме, не, че сме някакви задници, тъпаци, а защото някой трябва да ви измисли задача. Измисленето на задача за изпит и проверката е много усилие и затова искаме и пари. Защото някой да измисли 5 задачи, да напише 5 пъти по 3 страници текст, да ги тества, да ги реши тия задачи, да направи примери, след това да ги провери, това е една седмица работа на един печен девелопер. Или на двама души половин седмица за един изпит. Не можем да правим изпит за един човек. В смисъл, твърде скъпо излиза. Трябва да искаме 500 лева такса, приема. Или нещо от сорта. И нямаме и зала. Те зали. Имаме една заличка. Представете си какво става. Аз тук съм го смятал. Даже имам едно екселче, дето може да ме покърти.
За какво става дума? Започваме с едно ниво. Тук са малко неверни датите, защото са разместик. След това има първо ниво и нулево паралелно. След това има нулево първо и второ. Ето тук вече ние трябва да имаме втора учебна зала, а тая ще е пълна на макс. Това отговаря директно и на следващия въпрос. В извън работно време ли ще са учебните занятия? Краткият отговор е не. Това е краткият отговор. Защо? Защото една седмица има 7 дни по 3 слота. Слот наричаме 4-часово занятие. Имаме слотове от 10 до 2, от 2 до 6 и от 6 до 10 вечерта. Това го наричаме слот. Вие в момента се намирате в вечерния слот, късния, който е в извън работно време. На ден има само един такъв. Е, другите два, какво направим? Да не си ползваме залата, па да наемем нова. То даже и да имаме, нали, финансовата възможност да я наемем, къде ще бъде. Тя няма да е тук, не става за един месец. Три месеца работа е да се построи тази учебна зала, да се направи озвучаване, поп, окабеляване, рутери, интернети, лампи, прожектори, табла, да се изработят мебели, защото мебелите не стават от днес за утре и не се купуват от Икеа, а се изработват по поръчка. В смисъл, не става така. Така че, вижте какво става във времето. Нали? В един момент просто ще станем големи, ще имаме много зали и много преподаватели и ще имаме едновременно от 0 до 6 ниво. 7 нива и тогава ще трябва да им поне в 3 учебни зали. Надявам се до тогава да сме прокопсали и да сме си намерили по-сериозен инвеститор, за да може да си построим сграда или да си наем една голяма сграда. Защото малко е нечестно. Държавата подарява безплатно на технически университет сгради с 50 учебни зали, а ние варим от джоба си, от вашите джобове, индиректно, за да си купим сами зала, нали? Имаме само една. И ние в крайна сметка повършим работата на държавата. Да подготвяме хората за работа. Нали? В крайна сметка държавата трябва да го прави. Но живота е несправедлив, затова трябва да се ориентираме на време. И вие сте направили правилно, че сте се ориентирани, не знам дали е на време обаче, към нещо, което ще ви даде професия и работа. Нещо, което е давало професия и работа вече 7-8 години на хиляди хора, включително ако някой иска, мога да го запознае с 3-4 има в залата, които да ви разкажат от първо лице как са започнали от нулата с нас и как в момента работят благодарение на основно на нашите знания. Така че, ние май лека по лека преминахме към въпросите, дайте с въпросите и няма никакви въпроси, има отзади първо беше. Само не разбрах със сегашния курс, когато се запусна приема за метод, за всяка една седмица, където се случва. Да, въпросът е за сами. Ако сега се пета и сълта, ми там всяка седмица трябва да се пета и сълта. Това е сега да е. Ами да, всичко си избора на групи, и избора на групи е за текущия курс. Това не е за целия семестър, то е само за този курс, това е само. За всеки от курсовете има някакво едно. Сега ти подиш от традиционно университет, те ти казват са от това, че ще е лошо. Сега давам и нещо, не достигаме. Така, има ли възможност за допълнителни занятия? По принцип, разместване е бяхме да правим. Инцидентно, да. Инцидентно би било, да дойде, но имайте предпочитане да стане на зала. Това е снимка, да пишем 20 тиш. Нормално е и 180, защото не ги някакъв. И тук има 207-8 места, от които някои са за колоната и няма да ги харесат. Е, сега в момента някои са за цената, но да е за метра с отношение, но не може да се вържа, защото това е цената. Така ли обясни архитектът. Да, инцидентно може, дете се вика няма въоръжена охрана. Хода би мога. Има охрана на архитектът. И някои ще кончета да се може да се видяли. Инцидентно да. Да, как става? Ами идвате, ако има места, какво да правим? И
иначе най-добре е да се размените с някой ваш пример. Това е чистия вариант. Просто отговаря. Спешъл ти бил сега вашата президента. Тогава знаете, че достатъчно стигна, защото а много злоупотребявате, просто на хода ще има един ден проверява и няма да си своя кнезът. Надявам се да не се стигне това. Други въпроси? Казахте, че договорът е със смисъл, който е частен университет, а не държавен. А договор с държавни университет, природа, какво сте логични или феминия? Да, въпросът е дали ще работим като партньори с държавни университет, най-вероятно това, но няма още толкова. Далеко таксите ще е много ниски, защото те ще слабо от държавата, който се полага. Те наречената субсидия, ние ще вземем нашите такси и всички доволни, защото на нас някак се оскъпяват понително. Иначе МКМ колежа ще ви вземе по 50 лева на семестър, за когато и то за техните семестър, т.е. по 100 лева на година. Затова, че има ли студентска книжка и са бъдат подари в регистъра, че са студенти и са студенти, реално са семи. Отгледна точка на закон. Така че да, мисля просто предварително да разказвам някакви предполагания от университети. Преговаряме, в понеделник сме на срещата и институции, държава, музика. Много вероятно да стане, но нека да стане и тогава ще ги бъдем. Въпрос. Дали ще учим си шарп, ще учим си шарп много си. А, ясно. Да. За Java. Аз за Java, не чух въпроса добре. Ами да, за Java се очертавам по-добре по време. В момента нямаме готовност за Java, в смисъл нямаме учебни материали. Съзнаваме, че учебни материали си е доста трудно. Имайте предвид, че за един час слайдове обикновено са необходими до 10 часа по готова. Някой би ги вече се върху слайдове да изровя информация, да се да я компилира, да я приведе, да се приготви слайдите и търпата. И това нещо да държи актуално към 2015 година. Това за да направи за Java 8, която още не е тази. И да чете от някакви блогове, защото няма книг. И трябва да още. В смисъл, не е лесно това причината да доминяваме, но вие сте първи випуск, вие ще имате най-малко избор на какво учите. Следващия випуск ще бъде повече. Там ще бъде. Да. Тази част не е включена в семестрална такса, която е тук или отделно стипендията, която ще получаваме? Ами, отговор е да. Аз ще повторя въпроса. Въпросът е дали таксата към университетни партньори е включена в нашата? Не. Тя за първите две години, в които ние сме мъжната организация, ние правим обученията, тази такса ще бъде минимално нещо от сорта на 200 лева на година. 50 лева, не 100 лева на година, това те да ви са 2 семестра от тях. За следващите години в МКМ е тяхната стандартна такса, колко беше? Мисля, че бяхме да видим. Никой не е чел. Стандартната такса, която май беше 1000 и нещо на година, но мога да изложа. Просто трябва да проверя. Тоест, простичко казано, 2 години ще при нас, плаща 50 лева на семестър, за да имате студентска книжка, много казвам, и да сте студенти, компоненти. Трета година учите при тях, от техните изисквания. При нас са нашите изисквания, аз така, изпити, поправки на изпити и наши такси. Понеже е допълнителна услуга, да е някак да е включена към това. Тоест, това е както нали, ако искаш сега, освен при нас, да ходиш на кафета, пари не е включено, пари не е включено. Да, въпрос е. Студентски права в най-ранния възможен момент. Сега.
Има закон за висшето образование, има една наредба, която казва как точно се прилага този закон. Има един държавен регистър на студентите в България, за да не продават другарите ректори от селскостопанските университети в... знаете, има такива ректори, бизнесмени, те продават документ, да не го правят държавата, да вели един регистър. Този регистър всеки един студент, всеки един семестър се обявява. Лицето Иван Петров се е това и не е студент при нас, тази специалност, своя курс. Така. По закон, за да вземете диплома за висше образование, трябва да имате поне 2 години и половина абсолютно минималния срок за издаване на диплома. Тоест, ако ви сега дойдете, сте печени програмисти, сте абсолютни гении, за един месец вземете всички при нас. И всички изпити в университета в Петров. Дипломата мога да ви изкарам, въпреки че знаете, след 2 години и половина и не може по-рано. Последното нещо е фалшифицирано, което е дипломата, но аз да ви направя да точно толкова, а и за да си говоря. Тоест, държавата много ясно монополизира това нещо, даже на скоро начинато конференция за свободно образование. България образованието не е свободно. Държавата е монополист на сертификационните системи, само тя издава дипломи. Но по света не е така. Само да ви дам за пример. Той е този частен изпит, който се прави част на фирма. Той не е държава. Държавата няма намеса. Само изобщо. Медицинските изпити за работа в болница, в някои цивилизовани държави се правят и част на фирма. И частни организации с всяка петра. България, държавата казва, е така ще бъде. Тя нито е компетентна, нито е отговорна за да го прави. И го прави. И резултатът е на лице. Много се отклоних от темата, но университетът си има негови правила и може да запише два пъти в годината, защото това не е скапа регистър, приема документи два пъти в годината. Защото на работа ние се работи повече два пъти в годината. Това е въпрос. Ако искаш да се оплачи на някой, на кой на началната на лева, или оплачи се на някой на всеки може да се оплачи. Аз, например, искам да се оплача на общината, че тук няма автобуси с детски град. Ако искате, дайте да съберем 3000 подписа, да видите, че не е лоша идеята. Но все пак да видите, че нищо няма да прави. Да, няма хубав транспорт на студентски град, ако някой знае да каже. Въпреки, че е много близко, аз имам по 10 минути с това. Но не с това. Трябва да смете банки и да прокалее час в 40 минути. Това е отговора. Значи ви може да станете студенти при нас април, и октомври месец ще станете, ще имате студентска книжка и там правата повече. Някаква такава е своя става, защото истината е, че ни са наместа на много закона. В цивилизованите държави закона е много по-умно направен. Има университети, които са научно ориентирани и приложно ориентирани. Те в Германия, например. И в Германия една фирма, която са направи университет, не е нужно да са там преподаватели и професори, има и се определи сама правилата, може да се издава сама дипломите, без държавата да каже тази диплома е фалшива, а бизнеса да каже тази диплома е фалшива, защото первичната университет, ако завършите, нали се ще ползва авторитет. Колкото технически е малко по-малко даже. Така че името трябва да бъде водещото, а не името на институцията. И това, че аз не пускам всеки да искам, трябва да бъде водещото, а не държавните изисквания. Имаше още въпрос, че нещо се удава. Искам да питам, примерно ние се записваме съвместна програма с университета. Ние гледаме как ни тук и просто трябва да може някой там да ви кажа. Да. Просто е, че те примерно там две години са случили някакви икономики, какви да са глупости. Как примерно ще се вземе тази последна година, за да си върши образование, като ние няма някакъв техник. Разбрах въпроса, само ще пробвам да повторя. Значи въпросът е, че ако запишем съвместна програма с университет, която има, някои две години учат нещо друго, което да учим програмиране. Нали? Как ще ги налагат след тези две години, за да може да трябва да завършим. Ние сме си така направили съвместната учебна програма, че първите две наши години и първите две техни години на 90% и нагоре се падат. Това е отговорът на този въпрос. Ако ние ви предложим съвместна програма с университет X, ние
вече предварително ще се договорили с университета, както с СЕДИЕ колежа, че той ще признае, да кажем, 70% от нашите изпити и ще добави още 30%, които са за третата изпити. Това е схемата, тя е дума не е хубаво, но това е принципа на работа. Да, ние ги търсим полука в закона, така че да озаконим нещо, което е доста, което се търси. И също време да се иска с един политик, да търси да на съвет. Това се нещо. Да, и да ще отпочи. При диагностик на места присъствено, има ли вариантност? Може ли, чакай, въпросът е, може ли онлайн човек да с отговора е да, например, в момента ще има някакви места недозапълнени, макар и в малко шива нища све. Но има. Дали се изпълнят някакви такива вариации, че има. Когато пълна зала обаче, пръв сварил, пръв преварил. Тя ще бъде, защото аз не мога и как това е място. Пешо и да го сложа резервация. Въпреки, че това е добра идея, може и сега. Възикам се. Но пръв сварил, пръв преварил, ние ще се гледаме да не записваме повече по-рък, колкото може залата да бере. Учитайки, че има няколко места, които са не е окей за лекция, но са окей за изпитване. Как да разберем за кои часове са останали места? Ами, ако уверим, че има места, значи има. Прогнози мога. Няма да бъде. Споменава с добро колежката, но имаме едно обичен седен дигър телефона и чете имейла през нея. Да. Учебните занятия е два пъти, два пъти седмично. В първото ниво мисля, че ще бъдат 3 пъти седмично. Ще имаме 2 пъти седмично основно време. Третия път споделяме там екипни умения и кой е там. И говорим нещо е такова вече. До 4 пъти седмично, до 4 занятия седмично е в зависимост от курсовете и там. Но това е присъствената част. Имайте предвид, че тя е малката част от цялото нещо. Не присъствената, е домашната, е по-голямата част. Въпросът е как може да се преместим за друга група, приема ако сме разпределени за сряда и сега да имаме сряда. Ами отговор е такъв, че намирате един човек със който се разбудите, поговаряте се за 12 часа и 7 минути и 33 секунди. Той се отписва и докато никой не се е наместил от неговото място, ти се записваш и после на обратно. В смисъл това е пара моя пробвана, това се поправи години наред за тази система, така че това е много. Да, как да се разберете, ами отговор е в фото, което се може да изпусна, а сега може да е от Facebook. Форума се бави, защото нямаме дизайн за него и не сме го изпусим проза. А иначе е написан и тази сета се трябва да. Да. Възможно ли един университет партньор по съвместна програма да измери към друг университет, към съвместна програма? Примерно от икономическа специалност да запишем, даже по инженерна специалност. Отговорът е да, но ако те се съгласят. Ние политиците не може да им даваме акъл, дали както те и не съвместно научат на програма или във випътва школа, че обучава с крив първи курс, така аз не им казвам, защо ти на това не го признаваш истина. Толкова колкото първите две години са общи за всички университети партньори, така разсъждавайки без да има писмен отговор от тях, смятам, че да. Но те решават. Тоест, те ако решат, ще ви признаят, първо ти си учил от тях технически университет две години и ги питаш, може да ми признаете нещо, но едва решат да ви пишат справка, ако те се съгласят, а техният преподавател се съгласи, може да ви признае нещо, може да ви признае. Предполагам, че те ще са конкуренти и ще гледат да спазват съдебни схеми. Пишат
възможно ли те разрешат? В смисъл, въпросът да ти питаш, не мога да отговоря, защото аз не съм представител нито на единия университет, нито на другия. Моето предположение е, че ще е възможно. Но не мога да гарантирам, защото трябва да ти отговоря от името на някой си друг университет. Не съм авторизиран. Те е брат, чак, сигурно. Има ли някой тук за стената с въпроси? Толкова е гадно. Аз да питам тока къде е. Тока е в дясната част на залата на места. Има активирани контакти и неактивирани контакти. Това е верно, че има толкова всяка е няколко книга. Ти имаш въпрос? За нулевото ниво трябва да ни учебни материали. Въпросът е за нулевото ниво, трябва да учебни материали и какви. Това ще ви бъде разказано по време на курса с C# Basics, но накратко в Visual Studio на някакъв компютър, който ти трябва. Има един учебник, който е дебела учебна книга, който иска... Той първо книгата е разплатна, тегли са от Intro Programming Info от сайта, това ще бъде показано, разказано на първото тема и така нататък, но понеже питаш да изпреваря малко с отговора. И ако някой иска да го има на хартия, 10 кинта е на хартия, 1200 страници, на цената на хартията. Имам ги, може вземеш да се вземеш. Аз имам такъв въпрос. Да има изпит само на C-Sharp ще бъде, защото аз толкова видях някакъв имаш информация, да се кажа на Java. Въпросът е приемния изпит дали ще е само на C-Sharp или има и други езици, има и други езици. Ще се постараем да има C++, C-Sharp, Java и JavaScript. Супер. А горе-долу какво ще представлява самия изпит? Какво ще представлява самия изпит? Това също утре ще го... Малко изпреварва ти задавате въпроси от утре. Утрешната тема е на C-Sharp Basics отварянето на курса и там е разказано доста подробно какво представлява курса, какво ще учим, кои са учебните материали, хората, какво се очаква, как ще се оценяваме, точковата система, ето примерна задача от лесните за изпит, да нарисувате тая грозна елхичка, която даже няма коледна звезда, трябваше с плюсче да го направим или с хищче на покрива, но това е от лесните задачи. Т.е. тая задача може да ви изкара 100 точки от 500 и това обикновено не е най-лесната, едната задача ще е този тип. Тук трябва да можете да владеете вложени цикли и работа с конзолата и да сметнете тук малко мислене. Нали? Аз ви казах, че ние включваме мисленето в задачите, т.е. ние не преподаваме мислене, защото как преподаваш мислене? Давайте, мислете! Мисли се така! Отляво на дясно, първа стъпка, няма мислене, то е практика. Нали? Ето ви една задача, която трябва да измислите. А сметите, че при N равно 1 имате тук един интервал, тук 0 на долния ред и да ги сметнете и да извъртите един цикъл. Тая задача подготвен човек може да я напише между 2 и 10 минути. Неподготвен човек може и 4 часа да не може да я направи. Или изобщо да не може да я направи. Ето примерното решение. Едно от примерните решения, разбира се, не е единствено. Утре ще ги гледате. Ето ви примерен, примерната точкова система за този курс говорим. За другите ще имате и teamwork, ще имате и присъствия и други неща вкарани. Ще говорим и за домашните. Ето го и въпросния учебник. Имаме го на български и на английски. В C-Sharp вариант за момента. Има един Java вариант, който свърши. Форума ще излезе в един момент и видеята ще ги качваме на системата. Ето е и системата. Ще ви трябва Visual Studio, но изпреварвате. Това е утрешната тема. В смисъл, първата тема, ако сте записани за петък, значи петъчната тема. Добре. Още въпроси имате ли? Да. За хора започнали от нулата. Да. Това време, което е до първия изпит, знанието, които ще се предадат само през това време, достатъчно ли са, за да се вземе този изпит? Може ли един човек, въпросът е, може ли един човек, който начинаем за времето до изпита, да се подготви, тъй ще го вземе с отличие, абсолютно възможно, че се случва. Тоест, напълно е възможно, супер начинаем, за един месец толкова да дръпни, че да изкара максимален брой точки на изпит. Случвало се, не веднъж, не е важно. Но
не ежедневие, нали, не е това, което може да очакваш. Ако вложиш достатъчно време и някак си имаш такова мислене развито, би трябвало да се оправиш. Тоест, индивидуално. Не може да гарантирате, че Не мога да се гарантирам. Все едно да дойдеш на курс на плуване, аз да ти гарантирам, че ще се научиш да плуваш добре. Не, имам предвид преподаваните материали, домашни, ако се свърши цялата работа, когато се взема от нас, би трябвало нормален човек да може да го вземе този изпит. Да, отговорът е дали средностатистически, да го кажа, нормален човек, може за това време да научи този материал, абсолютно да. А всяка лекция ли ще се записва на видео? Всички учебни занятия ще се записват, т.е. това означава, че всяка лекция в 5-6 варианта от различните времена. Ако се пропусне нещо... Ако пропуснете нещо, ще се огледате на сайта. Лекцията от обяд вече има качена в YouTube. В момента е там. Един преди, че и домашни също няма да се налага да се тук на място, за да... Не е нужно. Човек може да пропуска, особено като му се налага. Нали, аз казвам вече и за разместванията, че няма да имаме човек с автомат на вратата, но... Трябва ли да се уведоми? Трябва ли да се уведоми при пропускане? Желателно е да... При пропускане? Ами при пропускане не. Някой друг да вземе твоето място. Най-добре се разбирате индивидуално да се размените с някой, защото така няма да създавате проблем. Сега плюс-минус 1-2-5 човека няма да е проблем. 50 ще е проблем и ще почнем да проверяваме хора. И да уведомявате ни, освен да кажем, окей, няма смисъл, няма как и ни да реагираме. Предвид, ако знам предварително, че пропусна някаква лекция, трябва да се пиша. Ако знаеш, че предварително ще пропуснеш някаква лекция, ми пропускаш. Не се описвам някъде, за да... Може някой друг да наместиш на твоето място, това ще може да е форума да се отговаря. Нямаме добро решение за това нещо и през годините не сме успели да намерим. Общо взето се стремите да се спазвате графика, евентуално може да се поразмерите, евентуално ако пропуснеш можеш да дойдеш и да се надяваш да има място в залата, обикновено има и така. Или ако пропуснеш, не се обаждаш, няма за какво да се обаждаш, то е ясно да си бил тук заради картата. И сега за интро курс, за това е нулевото ниво, няма още карти, не сме, няма добри присъствия, на следващото започваме така. И след това може си навасиш най-лесно видеото. Тук имаш въпрос, че иде. Аз искам да питам, ако слота е 4 часа на лекцията е това, и тя се заснема и се качва в интернет, това, което се упражняват от хората за решаване задачи с асистентите, ще има ли заснемано и качвано в интернет, решаваме задачи от това? Въпросът е дали работата с асистенти ще е снимано, обикновено ние снимаме, защото тя е индивидуална. Ти идваш и на теб ти гърми с някакъв ексепшен и питаш защо. Знаеш, тая част, която е преподаване на учебния материал, ще се качва в YouTube. А работата с асистентите, това е, ти си сядаш и си ходиш на междуслужба. И да го снимаме, то е много скучно за хората. Това да снимаме един човек как пише на клавиатурата и бърка и отиска без фейса. По-скоро както са били снимани задачите за изпит, всичко, което асистентите преподават смисъл на проекта с обяснение, то се засилва. Всичко, което е човека отзад мога да се решава някаква задачка и му гърми с някаква грешка, това няма причина да го засмият, нали? То ти носи стойност. То носи стойност само на той индивидуален човек, който вече отива един асистент и му казва, тук ти гърми, защото правиш това грешно, ето така се прави. Задачите има ли ги решения? Въпросът е задачите има ли ги решения. Всички задачи, които ни даваме за тренировка, ги има решения. Задачите, които ще ви дадем на изпита, ги няма решения. Има ги решения на следващия ден, след и си. Нали, нормално. Като внимавайте с опити за подаване на флашки, задачки, пращане по скайп, тока скайпа ще ви гръмне веднага това. Наша софтуер, че нали? Внимавайте с тия работи, да не го лагаме, защото имаме и системи. Ще монтираме и камерите скоро, но не искаме нали, те са заплашени до гадите. По-скоро по-интересно на моя програма, която в добрия смисъл ни дава възможност да знаем какво правите на вашия сила. Колко време да искате само по гражданските да, с което ви се съгласяваме и помещаваме, че няма никакъв парол, въпреки че може. Всяка си инсталираш софтуера, да си ти попишеш на клавиатурата, знае дали не можеш да вземи парол. Може, не го правим. Колкото вярвате на Google, че не ви продават кредит и така.
толкова е вярват и на нас, това е положение. Този въпрос няма решение, по принцип, но това е друга тема. А, там беше въпрос. Въпросът е, когато някой асистент забелязва, че много хора бъркат едни и същи места, какво правим? Ами, лекторите също са асистенти, те също го забелязват и това, което правим, че в следващите таверси на тия слайдове, просто добавяме нещо, което обяснява тия неща. Да, общо заето, асистентите също ще правят те наречените лъркшоп. Това са практически занимания, в които асистента фаща приема задачата в последния изпит и ги решава пред вас на живо. И ви показва, ето тук тази задача, това може да свърши. Така че, да, ние ще даваме много възможност на асистентите да ви дават и допълнителни неща. И след това ми мислим ви какво правите, в добрия смисъл и гледаме да, ако нещо сме изтървали, го върнете по наша вина, защото сме разказали, по някакъв начин да ви го дадем. Друг много хубав канал, това е форума. Форума ще тръгне и ще почнете да се споделяте помежду си. Един ще кажа, вижте тук какво решение измисли за седма задача, много яко е. Другия ще каже, не е много яко, защото е тук при тия числа не работи. Третия ще каже, добре, ама ето, правите. Ето новата версия и така нататък. В софтуерната академия за година и половина направихме около 200 000 мнения в форума. Форума е не важен ресурс, ами абсолютно задължителен ресурс. Тоест, там ще намерите решение на абсолютно всички задачи, точно заради което ние не наказваме за приписани задачи, защото една от задачите ви е да решите нещо, да го покажете на другите. Тоест, кой е източника, кой отговор приписал, не е. Даже не ползваме тази дума. Не е приписал. Важното е, че вие знаете как се прави тази задача. Дали ви сте измислили някой ви помогна, не е важно. Е, наистина да рече, да, там имате една задача, ще е проблем. Там има далеч не е долу. Това не е добре. Не вземете ли шар тогава идеята на домашните? Въпросът с домашните, ами, тук има един конфликт. Дали трябва да сядаме и да не ви давате да приписате и дали, да въртемите по шпиони някакви, като нелегални, или трябва да насърчаваме споделянето. За мен е по-важно да се чуе споделянето, защото една софтуерна фирма, добрите фирми, споделят да се помага. Аз се почти да сега при нашия дизайн да кажа да рисуваме това, да ще кажа добре и да питам старшия програмист, как се прави това. Ето, примерно, сега трябва да правим да други плащане си пей. Аз не съм го правил. Чути ли някой време и ще го питам. Той ще ми каже, това е нещо безумно, нещо да се развива, да се чая и така. Също е при вас. Аз ви съчавам, вие си помагате помежду си. Вие били, ще си ги проверяте сами по наша цена, с нас ще си го разкажа. Това е задължение. Не наказваме приписване на домашни и за това и точките са малко, защото мислите на човек може да се смени нещо. Но и някакъв разберем, който това е написано. Пеше дошли ли го обрати. Не е толкова да предал това писано. О, още въпроси. Кажи. Може ли да искате да се помня това въпрос? Утре може. Всичко нещо да допълниш нещо. Ако напишеш програма, която ти помага, може да дойдеш с бъдки пара книги, може да дойдеш с три лаптопа, интернет може да ползваш абсолютно по всяко начин, без комуникация с други. Т.е. нямаш право да копираш задачите, да ги поснеш и да кажеш Пешо, реши ми ги, моля те. Нямаш право да сложиш Dropbox и да направиш също нещо тайно. Защото ние ще парим Dropbox и ще изгорим от залата. Ако намерим решение в интернет? Ако намерите решение на всичко задача в интернет, значи ще търсите добре, ело. Освен ако някой не бъде по-сълно, защото ви си го накарате. Да правим разлика. Абе, всичко, което не е чужда помощ от човек, е разрешено. Просто ще казвам. Тоест, да се отваряш от телефона или да пратиш задача, някой ти го реши, е забранено. Но това съм ти дал задача, която ти я знаеш. Или знаеш парче от нея. И някакъв познат алгоритъм. Ти може сигурно вече да кажа. И така е правилният свят, за сърца. Отивайте на работа.
шефа и казва, направи ми това. Той е да пита, приписал ли си ми бомби или не. Той иска да работи, нали? Нормално е. Аз ако мога да го взема на тол, ще го направя. Ако мога да си купя стойка, която ми пасва за проекта, ще се купи и ще я затича. Купи си стойка, само че е по-дълга тръбата. Не рядам, не 6 пъти. Като паси. Щях да си правим стойка. Ако намеря подходяща, която ми пасва, на толкова е нисък права, защото това е проблем, да не ще няма стойки, проблем, че това не е нисък, тогава си решава въпроса, дали като съдействието, ако намерите една точно същата задача от тази, аз знам, че никакво измислите ли да знаеш, че сме свършили работа, защото не би трябва да се случва. Но ако намериш подобна задача, имаш тази интелигентност да се сети, че това е същата задача, написана по друг начин, от някой тази да си сайт, примерно. Да, полетяйте много го правя. Той да ходи от останалите си купира, защото главното поколение не знае руски, а представите преподавателите на жури. Това е лише малко поколение от тази. Купират от останалите си, те са много имат много значени. Така че да, разрешено е да си надееш на интернет и е нормално и като ръчко даже да го правиш. Въпросът, че да Въпросът е, да, как ще последим по време на изпити, ами специално за първи изпит, приемния, ще дадем едно програмче, което да инсталирате, както ако сте играли игри, имате чип приемство, е така. За да играеш игри, те ти казват, или инсталираш това, което да следи да не правиш хакове, или не играеш нашата мрежа, избирай се. Така ще бъде и пред нас. Ние ви обещаваме, че няма да ви крадем лично данни, нали, някакви неща, посока на пароли. Защото това е и депутирано. Най-малко е и незаконно всичко отгоре. Но ние ще следим да ни пускате скайпи на Dropbox, например. И не само. И ние ще имаме пълен блок, ако се усъмним, например, че твоето решение е удивително еднакво на 100% с неговото, ще почне да гледаме логове. Тя, аха, ти какво си пускал? Пускал си това. Помреш на кой изкочил това? Имаме тия данни. Всяка как работи, не искам да разкрия, защото това е в част от нашата молка. Пък и като знаете как работиш, знаете как и покажете, не е това цифра. Си звук ли вода? Не е цифра. Да. Въпреки това, вие ще имате доста ваши компютри, дори и гледате си вас. Не, не, не. Само по време да искаш, не искаш да това обсираш. Добре, пак изпреварвате, значи до изпита ще е върсъвни, че не е точно 10 пъти. Ще ви разкажем тия неща. Слежите някакви да ти сега за университетите за концепцията на какво е нужно за този курс? Лично си препоръчително да имате лаптоп. Сега, приятели ще си купува много лаптоп. Препоръчителни параметри. Ще купувате лаптоп и разполагате с бюджет. Препоръчителните параметри са 8 гигабайта RAM, SSD диск. Казвам препоръчителни, а не задължителни. За да ви работи перфектно и поне двояме процеса. Минимални параметри са 4 гигабайта RAM, с по-малко просто ще върви толкова много, ще се свети, ще се върти, ще подаде на земята и изгрява. Става по-малко. Абе, някакво машина, където пръсно чувствате до 2010 и свърши работа. Ако нямате такава машина, е годино 35 машини на сигуриране на правене. Така, както ще ще ги трябва да се купува на това. Това са едно хора, които си специално за ръпно се са задивили и ни хиляда лева, искам да си купя един лаптоп, вече върши работа и до година. И до края на университета. Аз ви казвам, какво ще ви върши работа до края на университета. 8 гаранта може да посети поне един лимон за виртуалки, а вътре, които са да върви без да ви запиши. Без да посувате, които не пишете на лоби и чакате 4 минути. Затова не трябва 8 гаранта. SSD диска е препоръчителен, не задължителен, просто да плати 8 пъти по-малко с SSD, колкото няма. Вие избирате. Аз, например, имам лаптоп с път съм купил преди 2 години с SSD диск, скъпо, че беше това, сега са платили, който е с 4 гигабайта RAM и работи 4 пъти по-бързо от тия машини, дето с 16 гигабайта RAM и с това. А тия машини са това мишкоти, не са много бързо. Диска е едно от най-важните неща, което е по-важно от паметта.
честно казвам, може да знам, който ползва е след момента по-стабно, просто по-стабно. И вариант, е хибриден листър, към 64 бил SSD, плюс още 5, съм не знае. Или пък, винаги може да си купите външно и SSD, примула диск, ще се разпочне SRL за данни и SSD, мама, 64 бил, 20 бил. От 1000 може да си купите външна трепанша. Ако искате нещо да знаете, стил Apple, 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 Pro, е ли повече. Не е задължително, но понеже трябва вечерна комунка с повече работещи, може би може да се отделите някакви пари, препоръчвам да си имате лаптоп, който нали да е много слаби, как да ти се дирижа с това. Ако тръгва за повече от половин минута, значи това се е ваше избор, да трябва да трябва да бъдам. Пак има въпрос, ай, бай. Има 300 компютъра, да. И 200 на група. 200 души на група, т.е. 165. Да. Да. Колко от вас има това, той? Това е жестта въпрос. Божеството има смисъл, ми си ги снята. Ви ли мислите, ако сега не мислите? Ако трябваше да добавим и още компютър, но никакия компютър и компютър не според там, когато се четваме в едно лапо, няма да рекали да са. Дай да имаме статистика. Въпросът ще от близкия край, който е далечен за мен. Регистрацията в сайта ви гарантира ли ни актуална информация относно бъдещи събития или промени в графика ни? Т.е. трябва ли да следим сайта или получаваме... Да, въпросът е откъде да се информираме за бъдещи събития и промени и подобни. Най-важните неща ви ги пращаме отново по имейл, от сорта на трябва в среда да се запишем за група или изпитът ти е на тая дата. По-маловажни неща от сорта ще има семинар, защото има всяка седмица, нали? Не го пращаме по имейл, за бъдеще може и да добавим нещо там да се абонираш. Нямаме го като фичър още, защото момчета пишат денонощно, нали? Ама не става бързо софтуер. Така че ако искаш да следиш абсолютно всичко, което ни прави Facebook канал, няма да има нещо да го правим и не го упоменаваме там, защото той е основен източник, както и новините на сайта, но може да ги изтървеш. Ако искаш да следиш само по-важните неща, това ще е имейл като канал. Въпрос. Какъв е шанса да дойде GDPOP, ами ако никой не го вика, може би не е голям шанс. Не знам, по принцип до сега за 4 години, 5 не се е случвало, но... Смисъл, не трябва лиценз. Аха, въпросът трябва ли ни лицензиран софтуер? Много хубав въпрос. Всеки отговаря за собствения си лаптоп. Все едно, както и за собствения си телефон. Аз не мога да това жадаство да отговарям за някакъв телефон, даже дето не знам, че ви го притежавате, нали? Да. Вашите вещи са си вашите вещи. Отговорността си е ваша. Тоест на въпроса може да ползваме нелегален софтуер, отговора го давате ви, не аз. Защото това си е ваше лаптоп. Или с две думи. Всеки може да прецени сам дали да ползва или не. Аз лично смятам, нали, че да се ползва нелегален софтуер не е много добра практика, най-малкото е неуважение спрямо тук на вашите колеги. Някой да сложи едни пари на софтуера, той може усилия, той е платил на програмисти да го направят и така нататък. От друга страна, ползвайте си трайлбета. В смисъл, трайлбета, след като изтечеш, реинсталваш нещо, това варианти има много. И другия вариант, сега, ние сме студенти, не го ползваме с комерциална цел, нали, пак, нали, може нещо да... Нищо не съм ви казал, да. Това се записва на видео. Въпрос ще... Кое е Visual Studio препоръчваме? Visual Studio 2013, пълната версия. За този курс конкретно всяко е Visual Studio ще извърши работа, но до края на академията в един момент ще ви трябва пълната версия. Защото тя има там за ASP.NET MVC, разни неща, за Single Page Application, за JavaScript, за Angular, за Bootstrap и други. Може ли на мол да пишете, отговорът е дадо, специално внимание на вашия си. Тоест, ако нещо тръгне на нов път, при нас не работи, за това сме.
Моното не е 100%, моното е .NET за Windows, C-Sharp за Windows. То работи на 90 и няколко процента, като на Microsoft, обаче не на 100. Риска си е ваш. Малко е, ами не е 100% съвместимо. Плюс това е девелопер тулове са много гърви. Все едно пишеш на Notepad по Windows. Така че ако някой е с Windows, страхотно, пишете си една виртуална машина, сложете си един Windows, само за този път ще го преживеете. Ако някой е на Макс, пуснете си паралел си или там някаква виртуализация, върнете си един Windows, ако има параметри, т.е. ако има RAM, поне Mac-а и си го ползвайте. Другия вариант е Dual Boot. Как се прави? Ами Mac юзери сте, ви трябва да знаете, аз Mac не ползвам. Това си е ваш проблем, прави си. Ето тук има един колега, който имаш ли Windows? Не, но ще си сложа. Ето, той ще ви каже как се слага. Няма Windows колега, който ще сложи. Там още един въпрос. Може би 5 точки присъствия се окажат границата между стипендия и не стипендия. Като сумираме точки, всяко нещо, може една точка да се окаже границата, защото ние някъде ще ударим тая граница. Наистина е неприятно, наистина, но в крайна сметка и във футбола, нали? Един отбор играва по-добре, ако класираме другия, резултатът е важен. Няма как да го направим по-честно, както е в момента. Така че, който се бори за стипендия, трябва да се бори за всяка точка. Който се бори за... Който не се бори за стипендия, нали, може да се позволява да си отсъства, да не е стриктен домашните и всякакви такива неща. Пете точки как се определят? Трябва да се присъства на всяка точка? Въпросът пете точки не е. Пете точки са, примерно, ако са 10 занятия, по половин точка. Така се определят пете точки. Ви се чеквате, сега знам, че някой ще тръгне с три карти, като е върхвали, какво да правим. Те ми питат, има се учат на карта. Геометричната система ще тяхме да я вкараме с пръчето, но първо трябва време, отнема някакво време, не е тръгнен нада. Второ, на някакви пръсти един няма да ни се разпознават. Трето, ще почнете да се режете пръсти на друг. И пращате, после сигналите по хирурзи, да не злоупотребяват. Зай е въпрос. Само нулевото ниво ли ще бъде българска и английска версия? Въпросът е само нулевото ниво ли ще бъде българска и английска версия. За сега, да, поне за този Windows, за бъдеще ще добавим още английски версии. С идеята, че някой ден трябва да излезе по света, но дайте да го правим в България. Света ще го правим допълнително. По-нататък. Не мога да ви обещая за английска версия, както и за вечерни групи, за всичко различно нулево ниво. За първо, вероятно, ще има вечерни групи, за второ може вече и да няма, защото нали видяхте Excel колко се натрупват, в една зала прейте по сметката, нали? А втора зала не си на много скъпо и ние няма да строим, нито става бързо втора зала, докато не напълним тая. Въпросът е изпита за нулевото ниво плаща ли се, отговора е не. Даже и да се явите повече от веднъж, не се заплаща. Тоест, вие нулево ниво може да карате и сега, ако не се справите, т.е. ако отидете на изпит или го пропуснете или нямате хубав резултат, може да се тъпа, може след 2 месеца пак и така, докато се научите. Ако някой злоупотребява и се явява 20 пъти, сигурно ще сложим лимит, за сега няма за нулево ниво. Не се плаща, защото искаме да дадем шанс на всички. Това е. За сега е това. А в случай, примерно, че не сме примерно не ни харесват университетите, които са партньори с вас и искаме да учим задочно и редовно с някой друг университет. Проблем ли е това? Въпрос е, възможно ли е да учим в някой друг университет, който не е от нашите партньори, тук паралелно не е проблем. Закона за висшето образование, не, закона ли там, семе там, където има такова ограничение, че нямате право да учите два пъти едновременно в държавен университет. Тоест не може да учите в Русенски и Габровски университет едновременно. Но може да учите в Техническия, в НБУ и в МТН колеж едновременно, както и ни път не сме университет, в смисъл такова не е институт, и сме си частен учебен център, така че при нас няма никакви ограничения. При нас могат да учат ученици, студенти, пенсионери, всякакви хора, стига да отговарят на нашите, нали, изисквания. В смисъл, най-малко трябва да знаят български език, защото са на
попитали виетнамци може ли, може, идваш на български. Учиш, може, с тя да знаеш български. Още въпроси. Просто човек, който е в базовата зала, отива да ги попраща.
тайни ми се чупи. Кога казваме? Индивидуално ще ги решим тези въпроси, преди спадаме подробности. Идеята не е да въртурбоза, идеята е да имате едно друго, че не трябва да правите курсите. На друго е да бъде скрайно, като фьорите и катаджиите. Същата работа. Сигурно може да излъжите, ако не отварите. Аз ви препоръчвам да не ме лъжите, защото да препишете един изпит, окей, не е това, да не е нещо. А може да препишете 20 изпита по време. И да не претваря. Смисъл, не дей за търпи. Учете си по-добре, пък и може да ги лъжите. Може да вземете една диплома и къде сте. Къде не знаете, кой ще вземе на работа. Те да не вземат от диплома, нещо ти направят интервю. Какво можеш да правите си това? Как си ги направиш? Като звучей, кой е като на бих си го знае. Някакви селектори, като не го отговориш, ще го задаст. Защото има друг въпрос, като не го отговориш, ще го задаст. И да напредя, да си тръгваш. Така че няма как да заобиколите системата, заобикалите себе си. Въпрос има. Аз ми имам питам тези, които са на онлайн обучение, да взема всички на право на стипендията. Въпрос е, може ли онлайн да взема стипендия, отговора е не. Ще ти кажа защо не, че си да ги предаваме. А защото онлайн участниците, най-вероятно една част от тях ще са професионалисти, от професионалисти, от професионалисти, те най-вероятно ще имат по-високи резултати от това, защото човек като работи от 3 години на JavaScript, сигурно ще не знае по-добре от теб, който учиш това седмица. Така че, за да е честно, стипендиите, говоря за стипендиите от софтуни, са само за присъствие. Стипендиите от 3 години е определят на това. Ние не им са месни. Те спочитат на двойка жителя на стипендия, защото трябва някой да прави катедрата. Това се тя на работа, не им са месни. Да, да, отговорих на въпрос. Тук е въпрос, ще го справя. За второ ниво има малко разминаване на информация на сайта, но през следващите курсове пише, че има два варианта. Това не го обясних, разбрах ти въпроса. Въпросът е защо има разминаване и защо при някои професии има разлика на сайта. Ако ми запали... Какво стана с този интернет, бе? Някой има ли интернет? Само аз нямам. Така ли да го разбирам? Админите обаче се тръгнаха. Аз се закачвам успешно, но по някаква причина нямам интернет. Припали. Значи проблема е в моят телевизор. Както казваха. Така, професиите. Тук е нещо засегнахте, което изобщо не съм го обяснил. И то е следно. Нулево и първо ниво, вижте, че е еднакво. C-Sharp Basics и JavaScript, тук дрън-дрън-дрън, PHP. Така. Първо ниво при професия ASP.NET е C-Sharp, качествен код, JavaScript, нали? И второто е баз данни Web. Тук има една специалност, Front-end Developer, където вече на второ ниво почва да има няколко варианта. Виждате ли, тук е вече Photoshop, Search Engine Optimization, Website Development, а на трето ниво вече нещата са съвсем различни. Тоест, вместо база данни ви учите WordPress и фронтенд технологии. Защо? Причината е, че ние ще правим разклонение в учебната програма. Тук малко по-сериозно трябва да обясним. Първо, професиите, вие не се записвате за конкретна професия, а се записвате за конкретно направление. Например, ние ви казваме след първо ниво. Има две направления. Едните ще учат Web Frontend, Site.gy, WordPress-ари, WordPress-исти, ще стават. Другите ще стават ASP.NET. Третите, един ден, ще учат Android и мобилни. Изберете си. И там вече, ако има топ-ап, ще се с квота места, нали, защото трябва да запълним групите и вече по-успешно бъде, ще го измислят. Не мога да ви обещая, че още първия випуск ще го има това разклонение. Планирано е, но ако са твърде малко хората, може и да го няма. Но, в нормалния случай, ако имаме 400 човека, вероятно, едната група, да кажем 150-160 след първото ниво, които оцелеят, ще са в едното направление, другото в другото. Тоест, едните хора ще учат WordPress, а другите няма да учат WordPress. Те, които учат WordPress, ще могат да вземат тия професии, които се изисква WordPress.
А те, които учат АСП, ще могат да вземат тия професии, които се изисква АСП. Сега за професиите концепцията е такава. Вие получавате професиите, когато съберете някакво множество курсове. Тоест, вие не се записвате, що ще ставате уебсайта GIA, а ако вземете тези курсове с тези резултати, независимо дали е онлайн или присъствал, независимо дали тая година или следващата, или след три повторения, вие вземате тая професия. Тоест, професията е skillset. Съвкупност от умения. За да работите като back-end developer, вие трябва да знаете база данни отлично, трябва да знаете това. Ако през годините по някакъв начин вземете тези умения, ние ви даваме професия. Вие може да завършите целия софтуерен университет и да не вземете нито една от тази професия. Ако сте от по-слабите студенти и минавате с тройка, грубо казвам, на всички изпити. Ще завършите университета. Най-вероятно някаква работа ще ви намерим, но не най-готините длъжности и най-готините фирми. А пък обратното, ако вземате всички изпити с отличие, значи някакви нинджи, такива магиосници станете, тогава ви ще вземете всички професии едновременно. Ще вземете много наброй професии. И това се случваше и преди в софтуерната академия, може и да не ви позната, но мисълта ми е, че каква професия ще вземете, зависи от две неща. Как се справяте по съответните курсове и какви курсове записвате, и второто е в кой трак или направление сте влезли. Ако има достатъчно хора, ние ще стартираме с две направления, сега той е випуск. След ниво 1 ще се разклоните на две групи, простичко казано. Тия, дето идват сряда, примерно, ще учат WordPress и Site.js и JavaScript много яко, а другите ще учат база данни и web, тия, които идват в петък. Схванахте идеята, нали? След две години ще има 5 варианта. Едните ще учат за QA, другите ще учат за sysadmini, и мрежари, другите ще учат за Android, другите ще учат за iOS, другите ще учат Java и другите ще учат PHP. И ще имате по-голям избор. За сега избора ще е максимум веднъж. По-нататък избора ще се увеличи. Май няма да излезем от този университет. Ами ако искате все яки работи научите, ами вие можете и като наблюдатели, нали? Човек в един момент може да си ги кара и без да идва тук и без крайна сметка. Дипломата ли е важна и да научиш знания, нали? Още въпрос има. Научим сбърка. Да. Значи аз, когато кандидатствах в началото на февруари, нямаше опция да избера дали искам дистанционно или тук присъствено. Да. При което в момента автоматично профилът в него пише, че съм с... Да, разбра въпроса, пиши или не мяме, ще си го реши. Да. Имаше, знам това, проблем, не да занимаваме с този човек с него. Имаше там един проблем за онлайн присъствено и така. Съм объркал. Пишеш един имейл, не да ме разбира се. Информационно. Може ли сега, примерно, завършваме, примерно, фронтенд? Така, и после да се вкарват някакви нови специалности, най-различни, другите следващите години може да се... Да, може ли след години да запишем нови специалности? Отговор е да. Ако ти искаш да запишеш трето ниво, в което се учи Android за 2 години, изискването ще бъде да се взел това. Това е. Нива не може да прескачате и причината за това е, че материалът просто депендва. Те така са измислили нещата, че ако не можеш да програмираш, не можеш да продължиш напред. Ако не си учил основи на Java, няма да учиш Java обектно ориентирано на програмиране. Въпрос, че имате. Това е малко такова нищо въпрос. Тези след завършването на всеки етап, всяка година, т.е. завършването всеки 3-4 месеца, след завършването на всеки един чеки начин курси и след придобиването на професия, т.е. определен сбор от завършени елементи, се придобива сертификат от вас, смисъл как да го... Да, кога издаваме сертификат? За сертификат са три неща. Ние ще издаваме грамоти за индивидуален курс. Примерно, взел си курс по Photoshop, даваме ти грамота, този човек е положил някакъв минимум познание по Photoshop. Второто нещо ще го наричаме сертификат, то се дава за професия. Т.е. ако ти си покрил тези курсове с тези резултати, ти даваме тази професия. Независимо кога си го направил, може да си го направил в продължение на 3 години, да си повтарял, да си връщал и т.н.
И третото е дипломата за нашия, даже не знам дали дипломата да наричаме, за нашата учебна програма, за нашите две години. Ако ти си изкарал нашите две учебни години, аз ти дам да наречем диплома сертификат, която ти удостоверява, че ти си изкарал нашата програма и си положил всички изпити. Това е. И от тази дата, ако ти положиш държавните там изисквания, може да си вземеш държавната диплома. Ако си покриеш на Cisco изискванията, може да вземеш Cisco сертификат. Покриеш на Microsoft изискванията там за ASP.NET Certified, не знам си къв девелопър, може да се явиш в техния тренинг център, да вземеш техните изпити и да вземеш техната диплома. Тоест, има някаква свобода, макар и измислена, всеки да си измисля диплома. Нашите дипломи ние сме си ги измислили, колко ще имат авторитет, или се от това колко ние ще го създадем това авторитет. Нали? Поне в софтуерната академия имаме някакъв авторитет, но важно е какво научаваш, не толкова ти диплома. Точно получаваме се, когато всяко всеки вършен тренинг, а вече да, за професорите може да получиш грамота, сертификат, диплома, държавна диплома. Четири неща може да получиш. А може и нищо не получиш. Зависи колко добре се прави. Добре, гледам, че много проточихме времето. Сигурно някои хора искат да си ходят. Ако искате, аз ще бъда тук. Може да продължим да си говорим. Просто да не задържаме всички, защото не знам как е с транспорта тук. Аз съм с кола, сигурно не всички са така. И така, спирам записа, ще ви го кача на сайта. И може да продължим.